Здравейте, скъпи приятели, аз казвам Дани и днес ще играем криеница. Имаш ли нещо друго да казваш? Не. Нямам. Здравейте, мили приятели, аз се казвам Еми и днес ще играем криени. Имаш ли нещо друго да казваш? Не. Ето, приятели, сега казвам се Теди и сега правим криеница. Имам. Готови ли сте за криеница? Да! Хайде да започваме. Кой ще е първият човек, който ще намери своите приятели? Аз? Добре, нека сега да дадем 5 минути на твоите приятели да се скрият. Старт! Минутите започват да тъкат сега. Крийте се. Наотделно! Както искате! Да, наотделно! Така, след да се запознаем малко повече. На колко си? 13. От град, София. адрес, Адрес не е задаване. квартал поне. Орландовци. Добре. Разкажи ни малко повече за теб. Какво ти разкажа? Коя Зодия? 59-то. Зодия Да. Близнаци съм. Да, друго. Какво друго? Което е любимото хоби? Любимото ми хоби е да си седа вкъщи, да си ям и да си лежа. Второ любимо хоби? Второ любимо хоби е да излизам с приятели и да ритам мач. Нещо друго? И най-омразното ми хоби е когато седа до късно и после ставам рано 7 часа за училище. Да, ясно. Любима игра? Любима игра... Мач. Мобилна игра? Мобилна. PUBG. Любим спорт? Бокс. Любима храна? Спанак. Не харесвам да ям. Не харесвам да ям мишмаш. Не харесвам да играя. Не харесвам да играя волейбол. Не волейбол, баскетбол. Не харесвам да играя мобилна игра. Карпаркинг. Не харесвам да... Не харесвам да правя. Не харесвам да правя по цял ден да съм навън, да скучая, да седа сам. Предпочитам да съм си вътре, да си играя и да си лежи и да ям. Какво ще кажеш за твоите приятели? Моите приятели са малки Друго? и смятам, че се скрият някъде на тук и ще ги намеря много бързо. Добре. Според теб, за колко време ще можеш да ги намериш? Зависи колко време имам. Имаш 15 минути да намериш. Ми до 5 минути съм готов и с двете. Сигурен ли си? Да. Добре. Твоите минути започват да тъкат след 3, 2, 1. Можеш да започнеш да ги търсиш. Ето ги двете. Окей. Намерил си ги точно за минутка. Така, следващия, който ще жми е Еми. Снимам. И Дани? аз по-малко ги намерих от минута. Добре. Какво ще кажеш за твоите приятели? Ми аз ви казах, че те са малко тъпи. Мятах, че се скрият някъде на тук. Да, ясно. На те ги ставах се крият на там. Добре, следва Еми, както разбрахме, Еми да жми. Еми, твоя ред настъпи и сега. Защо мислиш, че те намериха толкова бързо? Защото те ми каза да се криеме заедно, за това. Добре. Аз исках да се крием надалече, да не ме види, а те ти каза да се криеме заедно. Значи разбираш, че приятелски съвет не е окей. Добре. Следващ въпрос е: на колко си? На 7. От град? София. Квартал? Орландовци. Добре. Кое ти е любимото хоби? Хоби. Да. Какво обичаш да правиш през свободното си време? Това е хоби. Обичам да се
като е лято, да се обличаме на рокля и да излизам с мама някъде. Добре, Това ми е. това е сладко. Добре, следващ въпрос. Какво не обичаш да правиш? Обичам да не е зима. Значи не обичаш зима. Да. Добре, следващ въпрос. Коя ти е любимата игра? Пъзел. Не говорим за мобилна игра, говорим за игра, която в момента играем. Има ли някоя подобна, която ти харесва? Аз само обичам да се крием. Значи обичаш криеница. Да. Коя не обичаш да играеш? Да жумим. Значи това е една и съща игра, така че моля избери някоя друга игра, която не обичаш и не харесваш. Не харесвам. На, тъпата игра, как се казваше? PUBG-то. Това е мобилна игра също. Значи има жумичка, има криеница, това е най-също, за извинете. Има гоненица, има и други игри. Коя игра не ти харесва? Криеница, жумичка, дето да тичате. Добре, значи питаме за те още два въпроса и твоите минути започват да тъкат. Значи първия въпрос е: коя ти е любимата храна? Хапки. Добре, коя храна не обичаш да ядеш? Грях. Грах. Добре, коя ти е любимата мобилна игра? Преди малко каза пазел. Пъзел ми е любимото нещо. Да. Коя игра не харесваш да играеш? PUBG. PUBG. Добре, твоите минути за криеница да намериш твоите... Добре, за колко време мислиш, че ще намериш твоите приятели? За една секунда. За една секунда, окей. Значи имаш 15 минути да търсиш твоите приятели. Твоите минути започват да тъкат след 3, 2, 1 и сега. Не, ботки. Ботки, само ботки, теди. Бяга насам, бяга. Аз я видях. Я така скри. Да, ще я намеря за минут. И 5 секунди, не знам. За една секунда, честно. Човек! Исках буквално да ми финтирам от тук, да мине да си хода там на място. Теди, видях. Тича. Къде? Аз снимам. Намерене и следващия човек. Теди, може да изгледаш, видяхме те. Видяхте те за кратките. Сега там да те зачуя. Чакайте мене. Хайде те. Защо мислиш, че се намериха първо? Защото аз опитах да ви финтирам
Защото вие да тръгнете натам и аз оттам да си дойда тук, да си седна като някакъв цар. Ясно. Явно не ти се получи. Не ми се получи заради сестра ми. Аха, Защото тя през 5 секунди се обръща. значи тя ви е сестра, така да разберем. На мен ми е сестра. Да. А другата каква ви е? Другата й е приятел. Приятел. На нея, приятелка. Окей. О, махам се. Здравей отново. Здравейте. Защо мислиш, че те намериха толкова бързо? Как искам имам тук? И ти по същия начин. Да. Ясно. Окей. Нещо имаш ли да кажеш? Не. Добре. Браво, Еми. Намери твоите приятели доста бързо. А и доколкото разбрахме, Дани е твой брат. Да. Аз ги намерих до 2 секунди. 2 минути. 2 минути. Да, добре. Да те попитаме нещо. Какво искаш, какво искаш да кажеш за твоите приятели? Искам да се... Искам да кажа, защото са много тъпи и Да. се откриха бързо. Аз видях тези първо и после брат ми. Браво, ти ги намери за 2 минути. Това е чудесно за твоята възраст. Еми, Но твоя брат Дани е с напредък с 1 минута. Той е с 1 минута, затова той в момента води резултата и може да е победител в първия епизод на Елани на гости. да. Да, така че следва твоя брат да дойде, да, Приятел. твоята приятелка и тя ще жми. Готови ли сте за рунд 3? Да! Значи в рунд 3 Тери, ти ще жмиш. Готова ли си? Значи твоите приятели имат точно 5 минутки да се скрият, а до тогава ние ще си поговорим с теб. 3, 2, 1 минути да започва да тъкат сега. Сега гам кажа. Виж, ние от камерата разбираме, че ти си много срамежлива и бихме искали да ти помогнем, но те без да знаят. Съгласна ли си? Добре, но ще трябва да ни отговориш на въпросите без да се срамуваш. Добре, да. Добре, коя ти е любимата храна? Ами... Супер топчета. Добре, коя храна не обичаш да ядеш? Ами... Кафа. М? Ами... Не знам. Значи нямаш храна, която да не обичаш. Добре, следващия ни въпрос е коя ти е любимата игра? Дали? Да, не говориме за телефонни игри, говориме за истински игри. Кринч. А? Криеницата ти е любима. Да. Добре, коя игра не обичаш да играеш? Кола. Моля? Кола. Кола. Каква е тази игра? Може ли да обясниш тук на нашите зрители? Пак ти казвам, не говорим за мобилната, с телефон, а ти говоря истинска игра. Коя не обичаш да играеш? Жумъката. Жуминката не обичаш да играеш. Защо? Преди малко ни каза, че обичаш да играеш жумица. Кринчето. Криеница и жумица е едно. А къде е гонът? Казва се гонница. Гоничка. Да. Значи и гонница не обичаш. Добре, коя е играта, която впечатлява твоето сърце в мобилните телефони? Ами... Кафа. Ами, която се намира по телефоните, коя ти е любимата игра? Ами... Памко си. Фризьорски салон. Така да разберем. Коя игра не обичаш да играеш в телефона? Кола. Кола.
Ясно. Добре, какво обичаш да правиш през свободното си време? Кафа. Какво обичаш да правиш, когато няма какво да правиш? Обичаш ли да идеш с приятели, да си седиш в къщи или някакви други неща обичаш? Си съм патрата. Да, ясно. Добре. Според теб за колко време ще намериш твоите приятели? 10. 10 минути. Да. Но ти ще има само 15 минути да ги намериш и ако не ги намериш, ще има елиминационна битка, която ще е много тежка. Съгласен ли си? Добре, значи твоето време започва да тече след 3, 2, 1. Може да ги потърсиш. Не забравяй, че ако искаш да ти помогнем, просто казваш скрит кос. Еми и Дани. Да. Ами те с бой. Сега. Да. Почваме тук, нали? Чум тъпки. Кои са тива тъпки? И Еми и Дани. Да. Чак. Къде са тия? Малките мишки. Колко бързо бегам. Но сега и ме дъхва. Нива. Не забравяй, чуваш ли? Да. Не забравяй, че имаш скрит кос и ако искаш да намериш някой, мога да ти помогна. Само казваш скрит кос и аз казвам един човек да се покаже. Директно. Може да са там. Що знам къде са. Я ти видя как. Така. Искаш ли вече да накараме един от твоите приятели да се покаже? Да. Еми. Еми! Кажи се! Еми! Чум тъпки. Това са наши стъпки. Значи, отиваме към нашото седяло. Еми! Еми, трябва да се покаже! Кажи се! Еми, покажи се! Ние избрахме твоята роля и показахме вече един от твоите приятели. И сега гледа Дани. Панака. Дани, и ти си намерен! Дани, ти си намерен! Аз съм си седила тук, прахни ми. Знаеш ли защо извикахме твоето име? Искаш ли да ти кажем? Да. Значи, твоята приятелка е имала скрита кост, която се я закупи с точно 5 минути. Значи 5 минути от времето й се увеличава и избра теб да те покажем наяве. И ти беше намерена. Да. В новото ни шоу, в Елате ни на Криеница, е така. Така, според теб, ще има ли елиминационна битка? Да. Добре, благодаря много. Добре, кажи ми, защо те намериха така? Заради Емилия, защото аз там се крия и тя Дани намериха те.
Добре. Според теб ще има ли елиминационна битка? Ако няма, я искам ведагически. Ами за твое щастие ще разберем малко след като разпитаме човека, който е намерил вас. Готови ли сте? Да. Теди, ние забравихме пред малко да те попитаме един въпрос. И то е на колко години си? 8. Добре. Значи искаме да си кажем едно браво, си намерила твои приятели, но за жалост твоето време е 8 минути и имаше елиминационна битка. За тази елиминационна битка ще е много прекалено, много трудна и ако не я направиш и ако не я минеш и се откажеш, ти ще напускаш първи сезон, първи епизод на Елате ни на Криеница. Съгласна ли си? Имаш въпрос. Искаш ли да се откажеш сега или да започнем с елиминационната битка? Почваме. Добре. Добре, искам да ви попитам как се чувствате като полуфиналисти. Добре. Добре. Радвате ли се, че може може да напусне ваша приятелка? Да! Ами, ще разберем дали ще напусне или няма да напусне. Искам да напусна. След 3, 2, 1 започва елиминационна битка. Така, готова ли сте елиминационна битка? Значи, твоята задача е да вземеш една по една гумите, да ги наредиш тук. Да вземеш една по една гумите и да ги наредиш тук като кула. Готова ли си? Да. 3. Имаш и ограничително време с 5 минути. 3, 2, 1. Започват сега. Дай гума. Да. Почвам. Виж, имаш първа грешка. Гумите не трябва да са наредени. Може да така. покажа как. Разбира се, Дани, покажи. Ето по този начин. Но както Не. До тук. Но както виждаме, тук ще имаш пречка, така че ако искаш може да си махнеш камъка, ако ли не, няма да го махаш. Ти избираш. Иначе няма да имаш равновесие и ще ти паднат всичките гуми и ще напуснеш елате на Криеница. Махам камък. Ами, давай. Почвам тази гума. Не казвай! Сега една гума отгоре и готово. Не. Не, Тери, имаш продължение. Така ли? Не, Тери, имаш продължение. Давай. Може по принцип, искаш ли да ти подскажа? Може първо да си наредиш редицата и тогава да започнеш с кулата. Давай. Която избираш. Ние не казваме коя гума. Ти избираш гумите. Още един път ли? А вие като крале се гледате. Давай, продължавай. Още?
Ви показвам. Ви показвам. Вие не може да подсказвате. Тихо бе, да не. Не. Не подсказваш, защото следващия е елиминиран. Опа, Нанго, може. И може твоята игра да е много по-трудна. Така че не подсказвай. Грешка. Грешка. Добре, ще ти подскажа. Може да я докараш и тук. Да. И тук още, на? Още? Ами да. Както виждаме. Още 3 гуми ти трябват. Но имаш точно 2 минути. О, кажа по-бързо! Не може да помагаш, Дани. Не, само да мръдна въжето, бе, брат. Не можеш. Тя сама трябва да се справи. Две. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1 и... Браво, Теди! Браво, браво. Добре, браво. Както виждаме, нашата е се справила с задачката. Така, радвате ли се, че тя продължава? Горе-долу, да, горе-долу, не. Да попитаме, как се чувстваш като победителка в елиминационната битка? Добре. Добре. В следващата игра няма да кажем какво е, защото ще е в епизод 1, сезон 1, епизод 2. Кажете чао на нашите зрители и това е всичко за сега. Чао!